Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Днескашното видео ще бъде от моят любим черноморски град Созопол. Това е третото ми посещение на този град, но само че този път не можах така да отделя цял ден, за голямо съжаление, ами разполагах само с 2 часа, но все пак успях да посетя едни от най-интересните места, както и да заснема малък влог от това прекрасно място. Моят тур в Стария град тръгна от църквата Свети Кирил и Методий. Църквата Свети Кирил и Методий в Созопол е едно от значимите религиозни и исторически забележителности в града. Построена през 1888 година на мястото на по-стар храм. Архитектурата на църквата е типично възрожденска, с внушителен и красив външен вид, характерен за този период в българската история. В църквата се съхраняват мощите на Свети Йоан Кръстител, които бяха открити през 2010 година на остров Свети Иван край Созопол. Това откритие значително увеличи религиозния и туристически интерес към храма. Созопол е разположен на няколко малки полуострова в южната част на Бургаския залив. Градът е наследник на гръцката колония Аполония и заедно с Несебър е един от най-старите български градове. От античността до 17 век Созопол е процъфтяващ търговски център. Той е известен като рибарски и винен център и заема важно място в търговията с зърно от Тракия. От късната античност градът се развива като важен църковен център с множество средновековни манастири. Първото име на града, дадено му от гръцките колонисти при неговото създаване, е Антея. То е променено по-късно в Аполония в чест на древногръцкия бог Аполон, покровител на изследниците, почитани и като лечител. Най-ранното селище в района възникнало в края на 5-то хилядолетие преди новата ера. Първоначално там се заселили рибари, земеделци, скотовъдци и металурзи, които добиват руда от близкия медни рид. Вървейки из малките улички на старата част на града, лутайки се даже бих казал, защото беше така на доста странно място, много затънтено, но си казах, трябва да го намеря тази малка църквичка, която е вградена под земята. Тя е построена по времето на Руско-турската война. Тя е най-ниската и една от най-забележителните сгради в Стария град. Погледната от главната улица, покривът и не надвишава човешки ръст. Църквата е дълбоко вкопана в земята, защото изграждането й е било през 15 век по османското време. Тогава християнските храмове не трябвало да бъдат по-високи от феса на турчин на кон. Този храм се отличава от останалите, защото не е изографисан отвътре, което е рядко за българските православни църкви. За съжаление, в църквата снимките и видеозаписите бяха напълно забранени, но аз така имах малък късмет преди да ме хвани жената, че заснемвам. В смисъл, не съм го направил умишлено, просто не знаех. Доста интересен факт научих от нея, понеже самата църква беше като на 2 етажа. Имаше втори етаж на тераса. И в миналото, между 16 и 18 век, жените и децата винаги са били на горната тераса, а мъжете имали право да бъдат само долу. Защото ако нещо се случи, жените от горната тераса да могат през задния с кришом вход да излязат от църквата и да се спасят. Античната арка на Аполония се намира в най-оживената част на Стария град. Там няма как да не се мине и под 2-те реставрирани арки, които са били част от разрушения от османците християнски комплекс. Разположено е между 2-те главни улици на града – Аполония и Свети Кирил и Методий. Обичам го този град Созопол. За 3-ти път съм тук. Ако трябва да съм честен, любимото ми градче е това по Южното Черноморие. Винаги, където има етнографски музей, аз обичам да го посещавам, защото именно там може човек най-отблизко и най-точно да се запознае с бита и миналото на местните хора.
Експозицията е разположена в къща Кортиди, която е архитектурен паметник на културата от местно значение. Сградата е реставрирана в автентичния си вид и предоставя изглед към живописния Созополски залив. Музеят е разделен на две части. В едната са представени традиционните местни занаяти за региона, земеделие, рибарство, винопроизводство, тъкачество и други, а във втората красиви носии, покривки, шарени черги, пъстри престилки, възглавници и ръкавели. Важен елемент от експозиционният модул са възрожденските накити, пафти гривни, пръстени и каушници. Винаги ми е било голяма мечта да живея на брега на морето или на някой океан, но за голямо съжаление никога не се е случило, макар че де не съм живял. Имам чувството, че гледайки тази гледка никога няма да ми омръзне. Но може би така само говоря, защото съм чувал и от хора, които живеят по Българското Черноморие, че вече живеейки там не изпитват това хубаво удоволствие, когато са на морето. Ако случайно живеете някъде в някой морски град, селце или пък на някой океан, може да коментирате под видеото дали наистина е така, дали морето вече започвате да го приемате като даденост. Припомних детството си. Видях едно малко момиченце, което продава ето такива мидички. Рисувал ги детенцето ръчно да изкара някой стотинка, както се вика, защото една такава мидичка беше 50 стотинки. Купих си 4 различни. И защо ми напомни детството е, защото с братовчет ми като деца ходихме от Русенския розариум, крадяхме розички, правихме букетчета и ги продавахме. Само че бяхме по-тарикати за по едно левче. Доста приятно ми стана и си ги взехте за сувенирчи. Видях една табела домашен сладолед на 30 метра. Реших да видя какво е това нещо. И ето го този тайландския сладолед, където го правят. Аз не съм сигурен дали някога съм опитвал, или ако съм опитвал ще е било само веднъж и не помня, но... Много е приятно на вкус. Аз си го поръчах с лешников тахан и мед. Наистина изключително приятно на вкуса. Много хубаво. Така че ако сте в Созопол и сини от малките улички, ще откриете табела 30 метра, нямам си идея как се казва, нямаше име това нещо. Просто в една къща хората в долната част са си направили такава сладоледчиница.
Впрочем, 9 лева и 50 стотинки струваше ето този големия сладолед. И моята последна спирка от този тур бяха руините на манастирът, който е бил открит през 2011 година. В най-североизточната точка на полуострова се намира средновековния манастир Свети Апостоли. В миналото местни са се натъкнали на стари древногръцки документи, в които е гласяло, че в Созопол има обител на нос с камнии. Археолози започнали веднага да изследват тази част на града и през 2011 година открили древните останки на манастира. Това беше, приятели, моята разходка из Созопол. Надявам се да ви е харесала. И ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропускате нито едно видео, както и по този начин много помагате за разрастването на канала ми. Също така може да ме последвате в социалните мрежи Facebook и Instagram. Следващата седмица ще излезе и втората част на първата от Русе, която заснех с моите любими племеннички през януари месец. Те отново ще бъдат моите помощнички. Ще посетим и останалите интересни неща на Русе, които предния път не успяхме. Обичам ви, приятели, и до следващата седмица.